Скажи мне свою тоску. Она не расскажет, баба ему. За какого прикраска искать? За караконжело. За караконжело. Добре. Имало някои брови, един непослушни деца, пък и големите. И когато заговели, измислили да има караконжел, че никой да не си разрешавал да блажи. Да еди от прасенци и разни други работи блажни. Един комшия казал, аз съм, не ми е страх от караконжела и не искам да го знам. А другия комшия излязал от кръшмата и рекал, аз ще ти кажа кой караконжо. Излиза този, който ни го изтра, он е завърля на гърба му, яхва го и казал, караконжо. Он е викал, бурдам съм, йок. Карал го из цялото село да ходи по улиците и като се разсъмнал, отурил на кръчмата вратата и като го лашнал, он е паднал вътре. А то се скрил. По едно време влиза и рекал, ей, комшо, ти много рано си дошъл, е, приварил си ма. Мълчи, рекал, че караконжела цяла мъж ма язди. Разбрахте ли сега защо? Ето е приказката за караконжо. Добре, баба. Хареса ли ви? Да. И други знам, ама другия път. Браво на бабата. Ей, че хубава манджа. Хубава баба, кой го направи? Снахата го правила, снахата. Браво. Синко, а почерпи се, бе. Еха на здраве. Да сте живи и здрави. И ти да си живи и здрави. Да спечелиш много пари и да се върнеш богат и здрав. Дай Боже. Дай Боже. Утре какво ще правите? Ами утре ще отида до комшията да му помогна да разплатим прасето. А нашето прасе кога ще го приготвяме? Спокойно. А, децата припират, синко. Искат мисте да си хапнат. Да. Кротко, така кротко, за всичките ще има ред. Баба, кога ще дойдат коледарите? Ами сега, като са на вечеря, ми, няма да спим, да си лягаме рано, ще чакаме коледарите да дойдат. Те като дойдат, ще почукат на прозореца или на вратата и с песен ще влязат. Ще чуете да пеят. И ще станем да ги посрещнем. Зато и баби тази вечер няма да има сон. Село Драганово е едно от най-големите български села. Намира се в централна северна България на границата на Дунавска равнина и пред Балкана. От десния брак на река Янтра е разположено селото. По долното течение на реката около 55 метра над морска височина. Историята на село Драганово наистина е много дълга, но като село Драганово по турските документи намираме около 1430 година или годината на Чипровското въстание. Там се говори вече като населено място. А иначе преди това са съществували тук малки около 4 села, които са били обитавани от траки, славяни. Последствие имало и римски наблюдателни съоръжения. Историята е много богата. Постоянно идват тук археолози, които намират все нови и нови данни за историческите ценности, които са съществували тук в селото ни. А откъде носи името си Драганово? Много хубаво звучи. Да, наистина има много хипотези, но една от най... която се е разпространена е на името на един пастир Драган, който е заселил последствие своето... своя род тук в поречието на село Драганово. И най-интересното, което е, че по турско време много от селата са би преименувани на турски език. А нашето село си е останало и до ден днешен си е Драганово. Традициите, някои от които се поддържат и до сега, а някои ни ги възродихме. Говоря както за коледните празници, които почти ежегодно се правят. От две години възродихме празника Гергьовден, а също така и празника на градинаря. Искам да отбележа, че Драганово се слави като село на градинарите и поетите. От нашето село са родени писателите Асен Разцветников, Камен Здаров, Владимир Усалиев и още много известни наши преводачи. Румен Стоянов, който преди няколко месеца стана доктор на университета в Бразилия.
имаме доста хора, които са прочули славата и на България, не само на селото ни. Читалището е създадено 1888 година. В него един от първите читалищни деятели е Камен Здаров. Винаги е имал театрални групи, както и в момента. Поддържаме един много силен театрален състав, който взема почти всяка година най-малко една-две награди по фестивалите, в които участва. Имаме също така и мъжки и женски хор, които също вземат редовно награди. Пенсионерския клуб има сформирани група за стари градски песни и за школувано пеене. И те живеят, карат си най-традиционните празници почти ежегодно, дори имените дни бабите ги празнуват и са един много добър колектив, който моите може да им завидим. Бабо, защо идват коледарите? Ами да ни известят, че Бог се е родил и радост и празник ще има във всеки дом. Рождество Христово е ден. Днесния ден се ражда Исус Христос. На пещера се ражда едно малко момченце. И на тъс пещера е грява по-светла звезда от тъс лампа. Огряла цялата пещера. И чобаните рекле, изгоряли пещерата. Като отишли, видяли на малко момченце, поклонили му се и му занесли едно шарено и хубаво агънце. Той бил Исус Христос. Да, и това момченце го нарекли Исус Христос, Син Божий. Коледарите идват. Да ставаме да се приготвим, да ги посрещаме. По кое време идват коледарите? Идат някъде след 3 часа. 3, 4, 5 часа. До заръсъмване трябва да изчезнат. Не са сурвакари. Сурвакарите идат като са съмни, а коледарите през нощта. Когато се е родил Исус Христос. Каза, че си имала 4 братя. Те ходили ли са да коледуват? Ами ходили са, да. Как ги приготвяхте вкъщи за коледуване? Как ги приготвяхме вкъщи? Ние не бяхме богато семейство, в победно семейство съм расла. Как ги приготвяхме вкъщи? Кой каквото имаше такова се обличаха обикновено по-скромничко. С емурлуци, големи емурлуци, отдолу с бели ризи, с вълнени панталони, с... Едно време аз не съм запомнила потури да носят, те са носили може би по-старите хора, но по-младите, които отиват на коледари, те са с шаечени панталони, дебели, защото през зимата е студено и се пазиха с пояси. Един мъж, за да е здрав, кръста му трябва да бъде здрав, той трябва да се пази кръста с пояси, с навои обути, с цървули, с вълнени навои. Навои представлява е такова едно голямо парче плат, което на сътъче пак на стан, вълнено, от чиста вълна, четвърти правоъгълни парчета и се слага по, както войниците носят партенките си, по такъв начин се навива и тук е се завързват с сини черни върви и няма студ досети, няма... С фаракосани китки, фарак и чимшир, скалпаци и бяха сини на метала. А кога започват да се подготвят за това коледуване? Еми събират се на групи, припялат се някъде в някой, нали, набират се, ти ще дойдеш ли, който има желание. И се събира групичка. Майка ми като чуеше и дядо като чуяха, че коледарите пристигат, иди на прозорец или на вратата и вика, ставайте, мама, коледарите пристигат. И ми ставаме и с радост ми посрещали коледарите просто. Просто се възхищаваш, напълва ти са душата, ти са напълва като почнат да пеят и ние с хубавите коледарски песни. Ходиха по махли, лута смахла, она смахла, ние те и на група да ходи по цялото село. Ами колко махали е имало, Кишевския гьол, горната махала, долната махала, Гюрген махала, във всяка е ходила дружина.
Той даже някога са ни заминавали и като го срещнеш на другия ден и казват, защо не заминахте ви нас? Защо не дойдохте в къщи? Ни цяла нощ сме ви чакали. Стани, стани, Сине, Сине, Господинец, ще ти да добри гости. Стани, стани, Сине, Сине, Господинец, че ти носим добри вести. Стани, стани, Сине, Сине, Господинец, добри вести коледарски, стани, стани, Нине, Нине, Господине. Добре дошли, момчета. На къде сте тръгнали? Какво ново ни носите? Тръгнали сме се от по-юнаци. Тръгнали сме коледари. Да изпеем песни коледарски. Да ги чуят млади стари, и на гората птичките, и на водата рибките. Да е пълна къща с дечица, а хамбарите с пшеница, с теленца и агънца, и с пчелички лекокрили. Да е живо здраво до година, до амина. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Да бъде! Дай Боже! Тебе пеем, домакине, колко шума в гората, колко здраве с планината, колко звезди по небето, толкова здраве в тая къща, а благините да се леят и преливат. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Да бъде, дай Боже! С удовлетворение влизам в тази роля, тъй като на времето, спомням си още преди 40 години, в 1972 година, по инициатива на читалището се взе решение да се възстанови този забравен български народен обичай. И знам с какво вълнение и трепет всички там участници, бяхме към 15 души, имахме няколко възрастни наши приятели, другари, които дадоха тон. Първите години, когато се организира това, тази стара традиция, просто така бяхме изненадани от предложението на някой от колегите, особено водача, който ни беше рабия, се казваш Димитър Кабакчиев. И по негова инициатива се събрахме и отрепетирахме няколко песни и тръгнахме да коледуваме срещу Коледа. Голям ли беше ентусиазма? Ами, естествено, че беше голям. Тогава как ви приеха хората след прекъсването на традицията да се възстанови този обичай? Ами, хората просто бяха изненадани, като разбраха, че в селото е тръгнала група от коледари. Когато реализирахме коледуването в село, тръгнахме от вечерта, до сутринта не можахме да обиколим 20 на къщи. Разсърдиха ни са много хора, а където сме ходили с такова вълнение, с такава любов ни посрещаха хората, защото няма начин как тя да не се запечата в нашите сърца. И от тогава, може би с малко прекъсване, ние бяхме, трябва да кажем, млади тогава, преди 40 години. Много години ходихме и радвахме драгановчани с този много красив, бих казал, приятен и очакван от хората обичай. Имате ли усещането, че внасяте добро в домовете, които посещавате? О, естествено така беше. Естествено беше така. Ами то позабравена традиция беше и като отидяхме в някой дом, просто хората бяха изненадани. Как се чувствате, когато сложите амурлука, вземите гегата и тръгнете на път? Ами как се чувстваме? Весели, жизнерадостни, че пак ще направим нещо, ще
потвърдим и ще продължим традицията, която е останала от нашите родители, защото аз даже съм участвал като дете в коледуването. Не чак дете, но така 10-12 годишен. И хубавото е, че се поддържа традицията. Това ни доставя удоволствие и затова продължаваме все пак. Ой, Коледо, мой Коледо, тръгнали сме чако с нощи, тръгнали сме чако с нощи, да ти носим добри вести. Ой, Коледо, мой Коледо, родило се Боже чедо, тръгнали сме чако с нощи, да си носим добри вести. Трамвай скача околица, вривко клето кървавица. Ой, Коледо, мой Коледо, родило се Боже чедо. Материал откъде събирате? Всичко автентично ли е в обичая? Всичко е автентично от нашите предшественици. Учили сме се от по-възрастните, както каза и Милко Маринов. Имаше преди нас по-възрастни хора и те са ни учили на песните. И от тях. Не сме гледали нищо по книга или нещо друго. Песните за какво пеят коледарите от Драганово? Ами песните пеят, се пее за здрави, за благоденствие, за берекет на къщата, на годината, да е берекетлия, да е плодородна и така нататък. Това се пее в коледарските песни. Ами преди всичко с пожелание за здраве, за берекет и Бог да помага на всички. Как сте посрещани в домовете? С какво ви даряват? И променило ли се това в годините? Мисля, че не се е променило. Радушието, голямото жадувано очакване от домакините и днеска се забелязва с каква радост те ни очакват и ни даряват. Естествено, с каквото може. С кравайче, с пита, с ракийца, винци, кой каквото и произвел. Е, и някои други, така, мезенци може да има, ябълки, круши, сушенки и така нататък. Хайде, стопанке, почерпи скъпите гости, дай каквото си приготвила. Къде ви кошницата? Тук е, тук е, стопанке. Направи да видим какво ще сложиш. Много натижа тя, бе! Хайди да ми е пиеше! Мезенца да се пише! Да ви е добра годината! Дай Боже, дай Боже! Голяма челяд да заварите! Дай Боже, дай Боже! И да бъде да факт да не добите да гости! И да коледувате! Хайде, момчета, на здраве, да сте живи и здрави, до година пак да дойдете и да напълните живовете с повече пари, отколкото ви дадо. На здраве, на здраве, стопанино! На здраве, стопанино! Той трябва да е от Штарда, от оно и хубавото лозе, а? От Басанове, с Басанове! Да, от Басанове, правече! Много хубаво! Ама, то като че отлежало, а? От миналата година, бе, браво, браво, личи се! Там горе търпи се е те 2-3 бутилки за вас! Браво, браво! Живи и здрави! Здрав да си! За година по-хубаво да го направиш. Господин Бонев, какво е да си коледар? Много е хубаво да си коледар. Весело, поддържаме традицията, радваме се, че хората ни уважават и ни посрещат с радост, с уважение. Полезът им винаги е добър, винаги са добре дошли. Вие самия коледувал ли сте или идвали ли са коледари в дома ви? Не, аз съм нямал възможност да коледувам, но 3-4 пъти съм посрещал коледарите вкъщи и ми е било много приятно. Семейството ми също много добре ги е приемало.
с песните, с напитките, храната, която им предлагаме. И съм си оставил ни много добри спомени от този празник. Стой новата, кола зелена да смака, кола деле дори мете, кола деле соли реди, кола деле соли реди, кола деле свекра буди, кола деле ставай, ставай, кола деле старитейко, кола деле четиина, кола деле добри гости, кола деле добри гости, коледари, коледари, коледари. Браво, браво. Тръгнали сме все отбор мъже и юнаци. Тръгнали сме по нощи, полунощи, път да пътуваме, друм да друмуваме. Та кога пристигнахме на тоя господина в къщата, той ни дари добра дара, добра дара, превид кравай. И тъз девойка, дето го е вила и с пръсти преплитала, да се прочуй по цялата земя, царска, по планините и по горите. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Да бъде, дай Боже, дай Боже, да сте живи и здрави, до година пак да ни дойдете. Ще дойдем, стопанино, ще дойдем! Да сме живи и здрави! Няма да ни забравяте. Коледарската благословия сбъдва ли се? Ами, предполагам, че да. Вярвате ли в благословията на коледарите? Ами, вярваме. Вярваме. Че се има някаква сила, която трябва да се придържаме към нея и да вярваме, защото има си един, който отгоре нагледа. Казват, че коледарите са добри гости. Защо е така? Вие вътрешно как усещате? Ами, наистина, защото те като един свещеник ме отправят към цялото мое семейство, към дома ми, пожелания за здраве, за берекет. И това като че ли се случва на следващата година. И една година бяха пропуснали да додат. И просто не ми вариш цялата година и така съм си внушил, че наистина този празник трябва да съществува. Припаднала е добро лекола деле, там намадла добро лекола деле, тук припадна добро лекола деле, ту се дига добро лекола деле. Тате, сняг заваля. Ха, дай Боже, на берекетчене. Дай Боже, айде, дай Боже. Хайде да се прибираме. Хайде. Какво се случва след като обиколите всички къщи? Ами след като обиколим всички къщи, на другия ден, нали, разпиляваме се, като приключим, като решим, че смършили вече, то обикновено свършва по сутринта. Вече като съм и приключва тая работа. И на другия ден се събираме, наричаме се да се събираме някъде, каквото сме събрали, било пари. Обикновено събирате пари и нещо за храната, каквото са ни дали. И събираме се да се отпразнуваме и ни Коледата и да консумираме каквото сме събрали. Като минат коледарите, като стане 4 часа, баща ми отиваше на една църква, баба ми отиваше на другата. Те са две църкви от Драгано. И понеже сме от долната мъгла, баба отива на долната, баща ми от горната мъгла, отива в горната църква, Свети Илия, тук ста Богородица. Оттам, когато си додат вече, тогава се реди тъз суфра, която сме наредили вечерта, е под иконата.
Майка ми прави сърми, пече ребра, пържат зели, баници, халви, долагач. Долагач, не знам дали разбирате думата каква, какво. Баница, точия, навива я и я залива с яйца. Много, много яйца. И тя става една солена, една хубава, така бухва от яйцата, и тесто. И то се пече в жамал. Жамал отвътре от стаята има изградено от тухли, а пък тук гори огън. И тия тухли топлят самата стая. И като махнат и слагат го там, то се опича. Защото е нещо от рода на пища. И тогава, като се завърнат от църквите, богата работа, богата, яш колкото искаш, най-различни работи. Суфрата е пълна с печено месо, с хубаво опържено зели, с свинска мас, с ония сърми, ама не ги правим и такива, ами и такова, голями, пълни с месо. И има пилешка чурба и пуйка даже уварена. С каква цел възстановявате този обичай? Защо го правите? Ами преди всичко с цел да възродим родолюбивото чувство на нашите драгановчени. Да обичате рода си, селото си и обичаите си преди всичко. За да се възпитаваме ние и нашите последователи на тези общочовешки ценности и добродетели, които нашия народ е създал, и в тези обичаи да се предава щафетата, естествено, на по-младите. Какво ще пожелаете сега на самодейците от читалището, с които нашия екип работи и заснема Бъдни вечери коледуване тук в село Драганово? Аз искам да им пожелая да не прекъсват тая традиция, всяка година да се ангажират с това мероприятие, каквото можем от мястото ни ще им помагаме, и да са живи и здрави си така, и младите да поемат най-вече от възрастните хора тая наистина много хубава колена традиция. Сега ще ви помоля да пожелаете нещо на българския народ по случай Коледа. Пожелавам на българския народ да се вразуми първо, да не погазва българската вяра, да се върне към обичаите, нека традициите да продължат. На българския народ пожелавам здравия, успехи, да бъде малко по-трудолюбиви младите и да вярват и да вървим напред. Здраве и да бъде весел и да не се отчаива. Хубавите години ще предстоят. Труден е в момента живота, но предполагам, че в скоро време нещата ще се оправят. Дай Боже. Дай Боже, и аз казвам дай Боже. И поднала!